По време на войната България става съюзник на Хитлер, но не изпраща нито един войник срещу руснаците. За разлика от Унгария и Румъния, чието войници се бият срещу Червената армия при Сталинград. България обявява война на Америка и Англия, но не и на Съветския съюз. На 5 септември 1944 година обаче Съветският съюз обявява война на България и 3 дни по-късно Червената армия прекосява Дунав. Руснаците са посрещнати радушно от голяма част от населението и срещу тях не е изстрелян нито един изстрел. Напротив, Червената армия е посрещната с хляб, сол и прегръдки. След това българската армия е включена в състава на Трети украински фронт и воюва срещу хитлеристите в Югославия и Унгария. 18 000 български войници загиват, докато се сражават под знамената на Червената армия. Въпреки това, след войната, при гласуването в новосъздадената Организация на Обединените нации за това дали България да бъде призната за страна победител или за победена, Украйна и Беларус гласуват, че сме от победителите, но решаващият глас на Съветския съюз е, че България е победена.